Здравейте, банда! В това видео ще си говорим за монтаж на контролен електромер. И не какъв да е, а смарт електромера. Ето тук на Shelly за Диншина, защото искам да виждам всичко на телефона и защото е крайно време да разбера дали вие не ме цакат, защото и аз, както много хора, получих доста висока консумация за месеците, в които съм абсолютно убеден, че това няма как да е вярно. С това трябва да сложим една контрола. Ето това ми е апартаментното табло. То, както се вижда, е пълно. Сега ще махна капака. Ще видя къде мога, на кой предпазител да прехвърля някой кръг. Може би тук някакви осветления бяха съединени. Ще ги прехвърля. В случая нямам избор, нямам свободно място. А да ми трябва точно една позиция, за да мога да монтирам електромера. Реших, че може да стане много хубаво how-to видео или как да си го направим сами. Затова хайде да се залавяме за работа. Едно бързо разопаковане. Ето това представлява електромера. Тук, ето го. За Диншина, колкото е един предпазител. Тук отстрани има схемата на свързване. А това са токовите трансформатори. Ето, който минава около захранващата фаза. И сега вече може да преминем към свързването. Всъщност е както си го мислех. Тук са обединени два предпазителя за осветление. Тук ще сложа електромера, ще взема захранване от осветлението. Те от супер малки ватове захранване му трябва, но му трябва една фаза и една нула, за да може да работи. Ето тук е захранващия кабел, ще трябва да спра напрежението в таблото, за да почна да бърникам и да го изкарам, защото около него трябва да сложим токовия трансформатор. Ето тук направих обединяването, пуснах си една фаза, която все още е дълга за самия електромер. Набързо да обсъдим схемата на свързване. Ето тук тръгва фазата, захранваме фазата тук долу на самото устройство, нулата е директна, тя е ясна. Взимаме единия токов трансформатор от K към L, има си посока и абсолютно задължително тя да се спазва. От входа на фазата е буквата K, а L отива към устройството. Ако обърнем токовия трансформатор, ще показва отрицателни стойности или ще дава други грешки. Затова посоката трябва да е абсолютно правилна и както е на схемата на свързване. В случая, ето ми е фазичката, която ще ми захранва устройството. В случая от тази шина няма как да си хвана 0, защото този предпазител е преди ДТЗ-то. Това означава, че тази шина е след ДТЗ-то и ще ми пада ДТЗ-то, ако пусна тока. Те заради това са навили и са отсукали тук преди ДТЗ-то нуличките на осветлението. Не е никаква драма, все пак е осветление. Цепваме този кабел тук, слагам вагото и продължаваме нататък. Устройството вече е захранено. Ето индикатор Power показва, че има ток към него. В момента това свети синьо. Не знам на камера да аз го виждам зеленко, но свети синьо. Това показва, че търси Wi-Fi мрежа. После ще продължим с настройките в приложението. А сега свързването на токовия трансформатор. Той се свързва с тази букса. Ето тук. Но тъй като са два токови трансформатора, те са обозначени с буквички. Ето тук фабрично. Това е B, а другият е А. Аз съм взел в момента B. Ще сложа B. Отстрани на схемата се виждаше преди малко. Това е B токов трансформатор, това е А, така че този трябва да го свържим на тази букса втората и след това да го прекараме през кабела. Като задължително се спазва ето тази посока от K към L, т.е. от входа, отдолу от таблото към L, нашия консуматор, който е ето този предпазител. Следователно в нашия случай трябва да го прекарам около кабела, ето го K, L, входа ми е от тази страна, изхода ми е от тази страна. Не е необходимо да се разкача, защото той е на клик. Ето го, няма нужда да се разкача кабела. Сега ще го прекарам около него и ще го штръгна. И токовият трансформатор е свързан вече. Той е супер компактен и не би пречил по абсолютно никакъв начин на таблото. Ето даже няма да пресече тая линия на предпазителите, т.е. няма да пречи и на капака. Хайде сега да преминем към приложението. Този смарт електромер позволява свързване с Bluetooth, с Wi-Fi, с LAN кабел дори, защото има отдолу букса, не ви я показах, но има букса RJ45, който го прави супер удобен. Аз в случая ще използвам Wi-Fi. Сега се връзвам, влизам в приложението и ви показвам какво се случва. Вече съм в приложението, това не ми е първото влизане, но при първо влизане трябва да направите регистрация по имейл и така нататък, да си направите акаунт. Преди да продължа, трябва да задържа за 5 секунди бутона на електромера, за да може да влезе в Pairing Mode. Сега ще примигне лампичката. Ето я примигна
Преди да добавим нова джаджа тук, трябва да добавим устройството от плюсчето тук долу най-вдясно. Ето ги методите за откриване. Bluetooth с Wi-Fi AP Scan, това, което направихме преди малко, задържахме бутона, макар че по дефолт е това, но за всеки случай го задържам всеки път. Това е да ми сканира мрежата, но все още устройството не ми е на мрежата. Много важно е да активирате локацията си преди да направите каквото да било в приложението, защото иначе няма да ви намери устройството. Цъкам Next, почва да търси. Ето го, електромера, избирам го. След въвеждането на паролата на интернета ви, на Wi-Fi ви, изчаквате няколко минути, това там ви казва, сега ще насвържим устройството, дъръбъра, 2 чадъра. Трябва да му въведем име, в коя стая, ако не сте направили стая, трябва и стая да направите. Запаметявам. И сега вече, защо тук излизат 2? Защото първия е А, а втория е Б. Ето в случая веднага започва да показва стойности, защото е вързан. В момента е на 408 вата. Ако ми покажа колко неща има свързани, е само на 413, като в момента даже се и готви, чувам аспиратора как работи и котона знам, че е на 4, защото Ани току-що ми каза. И когато влезем в устройството, ето тук показва изключително много неща. Консумацията в момента, тока, волтажа, косинус фи 0,99 е изключително добър. Консумацията тук даже вади и графика. Тук има изключително много опции, с които може да се поразровите. За последните 24 часа може да изберете месечна, дневна консумация за последните 7 дни. Иначе тук е на устройството. Отгоре също има супер много информация, 50 Hz, 498 вата. Това е буквално в момента какво се случва. Тук лампичката светна зелено, защото вече е вързано устройството. И по този начин мога да следя и вие надцакат ли ма или не ме цакат. Тук разни настройки, може кога да се пуска, все пак е смарт устройство, хиляди неща има, настройки, модели и така нататък. Ако искате, може да се разбазикате. Ето да покажа малко данни. В момента е 250 вата. Пуснати са двата климатика, котлоните, аспиратора. Ето сега стана 2,43 кВт. Явно сега котлона се пусна за да загрее. И пак, това е буквално за секунди. И пак падна на 400 вата поддържаща консумация, нещо на уредите, които вече изброих. Ето тук графиката започна да се чертае. Това беше свързването на контролния електромер. Сега ще проследя сметката си за април месец. Много съжалявам, че това не бях го направил още януари, защото си мисля, че и януарската ми сметка беше завишена, но сега поне ще имам някаква отправна точка. Ето там горе ще сравня да видим дали ни цакат енергото или не. Ако подобен тип видеа ви харесват, може да се абонирате за канала, да ударите един палец нагоре и ще се видим в следващото видео. До скоро!